И коста хора, намерите се в Мистер Салам. Съжалявам за 20 секундовото чакане да ви отговоря, просто чаках Мартин да се доизкаже. В днескашното видео целта ни с Марто е да оцелим всички звезди. И до сега стигнахме, това е трета част. Втора част възникна един проблем. Кикна ме от сървъра, смисъл, нето съм банна. Кикна ме някак си от сървъра, не знам. И Марто не знае защо, и аз не знам защо. Но сега ще си довърша видеото. Марто, къде си? След края на видеоклипа ще оставя линк долу в описанието на него. В TikTok има линк за YouTube канала ми, на Марто Майко има. Затова ви моля за моята подкрепа, последвайте ме и споделите този видеоклип на вашите приятели и на познати, и ако може ме последвайте. И да ви обявя, Марто преди няколко минути има вече 100 гледания и аз също се радвам с него. И сега с Марто ще правим официален Discord сервер, където ще има за стила Brainrot, добре, за Geometry Dash, Minecraft, Fortnite, GTA и други игри, които с Марто ги играем. И така, нека да започнем с тази забава. Гледай го, гледай, като застрелям един. Толкова тъп полицай. Готово вече, знаете къде сме. Как ги се? Ох бе! Яш пистолет. Затан се! Дед! 4 звезди сме! Сега трябва да целяваме 4. Не. Малко така точно. Това е невъзможно. Айде и армията. Кой казва, сега почвам дължим скилс. Дож. Не го видях никъде. Айде, то пък зад нас има от лице, бе. Защо почнахте и да въртим? Айде. Не, няма да се проведем тези лесно.
спокойно. Те ме видяха. Мой спуках гума. Ау. И две. Двете са ми ги спукали. Даже и трите. Няма да се предам. Айде. Мартин, трябва да сменим колата. Аз гласувам двете. Хора, няма да се предадем. Трябва да намерим още една кола. Но сега ще ви покажем глича. Само да... Лицата не мога да... Ако убия... Ого... Върчели един въоръжен. Март, качвам се. Как видим, бе? Де? Как те бързо ме убиха? Добре, ела първо да се намерим кола и да бягаме към казиното. Трябва да дам $250 да ми върнат на струната кола. Трябва да върна $250 да ми върнат. Аз ги пак въоръжена кола. И малко ги пак... No way. No way, ги пак въоръжена кола. Този път няма да умра толкова лесно. О, ти си, сори. Карай към казиното. Три. Моля да не бъде толкова... Карай. Директно! Не отваря! Не отваря! Качай съм! Бързо е! Карай бе! Аз още съм жив. Гръмнаха му гумата. Не мога, гонима цяла армия.
нищо шордит. Изгубиха ме. Трябва да сменя колата, не става. Не, изпуснах завоя. Карай. Хора, и те ще стане също при мен. На мен много не ми се играе. Но... О, аз трябва да спирам записа. Ами